Вики, здравей, приятелю. Прекрасен приятел, колега, брат, абсолютно всичко. Искам да ти кажа, че твоето представяне в капките беше невероятно. Запали цяла България да гледа това предаване. Аз лично бих казала, че съм го гледала единствено и само заради теб. Пожелавам ти, утре е финала, пожелавам ти да вземеш това, което ти заслужаваш, а ти заслужаваш победител. Сигурна съм, че утре вечер ще ни зарадваш с тази титла и ще отпразнуваме заедно. Много те обичам. Бъди такъв, какъвто си, не се променя и никога. Спечели тази награда не защото ти си синът на Тони Стораро, не защото ти си Пики Стораро, а защото ти заслужаваш си толкова голям певец. Обичам те!